На колко е равна силата на една идея? Всяка голяма идея е пропорционална на проблема, който решава. Точно като в зората на смартфоните. Трябваше да измислим начин да заглушим клетъчния сигнал, за да тестваме как иновативно приложение работи с бавен нет. От 2006 насам в Астея се изкачваме към върха, а наши клиенти и партньори са едни от най-успешните компании в света. Тук не просто пишем код, а решаваме истински проблеми. Всеки ден се будим с нови идеи и свободно ги споделяме, защото тук се чува всеки глас. Ние сме мислители, изследователи, откриватели, но можем да бъдем и бойци. Обичаме да се състезаваме със себе си и да минаваме на следващото ниво, нещо обичайно за нас. От мобилни приложения до системи задвижвани от изкуствен интелект, знаем как да създаваме иновативни продукти. Работим с бизнеси от най-различни сфери и уменията ни се простират върху почти всички технологии и езици за програмиране. Вярваме в знанието. В стажантската ни програма откриваме талантите и им помагаме да блеснат. Рамо до рамо с опитните ни ментори, стажантите се научават да решават проблеми в реална среда. Над 70% от тях вдигат нивото и си остава с нас и след края на програмата. Не следваме стандарти, създаваме ги. Обединяваме общността и споделяме опити и идеи. Така печелим уважението на всеки, до когото се докоснем, и изграждаме процъфтяваща екосистема. В Астея хората не са просто цифри от екселска таблица. Няма значение дали идваш в офиса в 8 сутринта или 3 след обед. Дали си по чорапи вкъщи, работиш от плажа или от двора на баба си. Единственото условие е да си щастлив и да работиш с вдъхновение. Харесваме се един друг и това е причината да прекарваме толкова време заедно и извън работа. Социални придобивки и бонуси дори няма да ги споменаваме. Искаш оптимизъм, свобода, растеж, имаш ги. Тогава на колко е равна силата на една идея? Равна е на стотици креативни и брилянтни астейци.